Продължава разследването на трагичния инцидент в складове за пиротехника край Елин Пелин, при който загинаха 4 души. 10 дни след инцидента следователи влязоха в складовете, за да проучат причините за взривовете. Днес Софийската окръжна прокуратура и Националната следствена служба ще дадат подробности за разследването по случая. Разследват се всички възможни версии за инцидента, от човешка небрежност до повреда, както и умишлено деяние. А на фона на недоволството на жителите в района, МВР и Регионалното министерство създадоха работна група с цел промяна на минималното разстояние на опасни складове от населени места.